Господин Борисов, може ли да ни кажете, обсъждате ли с служебния премиер другите назначения или смени и за външния министър, и за този на земеделието? Не, вече няколко пъти ме питате по този въпрос. А какво тогава означаваше, че ако Главчев не се съобрази с искането за смяна на външен министър, ще го накарате в последствие да се съобрази? Това означава, че ние сме парламентарна република. И всички закони, които чакат в отбраната, енергетиката, социалните, минават през парламента. Ние сме най-голямата партия. Но понеже виждам, че много хора се опитват да се упражняват върху нещо, което не разбират. А хубаво е да разбират. И на вас напомням за въпросния разговор, който цитирате. То е на партийно събрание в Подуене. С над 200-300 човека. Има го на кадрите, може да го видите. И в Подуене, район Подуене, симпатизантите, членовете на ГЕРБ и хората, които бяха дошли, бяха бесни от назначението на служебното правителство. И уж правителството, което услужливо другите, казват, че е на ГЕРБ, майката на кмета от ПП е министър в правителството на Главчев. А кмета на Подуяне от ПП, който ми разказаха, прял, топъл, обяд, еди какво си. И въпросите, които ми зададоха, има го. Можете да го видите, беше как ние позволяваме в това правителство да са, деца вика, половината министри от ПП и от ДБ. И като прибавите и митници, и данъчни, казаха колко народ през тези години са изчегъртани. И аз трябваше да им отговоря, че още от първия ден аз не съм съгласен нито с външния министър, нито с много от назначенията, но така е преценил Главчев, така е направил. Съвпадение ли беше, че вашите критики няколко часа по-късно Главчев изпрати предложение за смяна? Съвпадение ли беше? Абсолютно съвпадение. Абсолютно съвпадение. В мотивите, които е описал, е много ясно. Дори да ви кажа честно, когато видях, че президента Радев, министъра на отбраната, се видял с помощник държавния секретар Джим О'Брайен, а Главчев не се е видял, ми направи дори и това впечатление. Как може да не съм организирали такава среща? А вие защо го критикувахте? Вашата причина каква? Защо искате да бъде сменен? Защото последните 9 месеца, 10 на това управление, ГЕРБ е носил 100% цялата отговорност за външната политика на държавата. Ярко политическо лице, като Мария Габриел оглавяваше външно министерство, аз оглавявам външна комисия. Искам доктрината, идеологията, това, което ние сме се борили с колегите от другите партии през тези 9-10 месеца, да бъде продължено. И затова казах, че за отбраната ГЕРБ носи отговорност, защото не мога да кажа, че генерал Запрянов не е водещ наш експерт. За нищо останало не искам да носи отговорност. Обаче, като се замислиме сега, и затова призовавам колегите от ПП и ДБ и специално поздравявам и му пожелавам всичко най-хубаво на колегата Петков, че има рожден ден. Рожден ден. Не съм още, защото нямам телефон. Просто видях най-отичени, затова да го поздравя. И момент искам много ясно да стане на всички ваши зрители, слушатели и колеги. Философията на тази конституция беше направена така, че трите партии в този блок, 167 депутати, ГЕРБ, СДС, ПП-ДБ и ДПС, да носят отговорност, след като се премести тежестта за избора на служебно правителство от президентската институция в парламент. Нека бъдат любезни и колегата Петков, и Христо Иванов, и Делян Пеевски да не се махат толкова лесно и да казват, че нямат отговорност
от това, което сътворихме. Аз го подкрепях и при няколко дни някой от вас ме попита, ами не носите ли отговорност? Да, ето това е отговорността. Тази философия на тази конституция беше, че в парламента има високо отговорни системни партии, които могат да поемат не само отговорността, а и с работещ парламент служебното правителство да върши нещата, които всяко правителство е задължено да прави. Аз помня правителствата на господин Радев, които сключваха и международни договори, участваха във всички мероприятия по света и сега в една такава геостратегическа тежка ситуация, война, Украйна, война в Израел, Иран, ние трябва да имаме много стабилно правителство. Така че, мога да им напомня още веднъж, защото на този разговор, за който ме питахте и се хванахте, аз много ясно обясних как бяхме направили първите дни на Конституцията, на нейното зачатие на новата Конституция. Аз бях там, когато за правосъден министър Делян Пеевски предложи Христо Иванов. Той отказа и Пеевски предложи Славов. Какви са аргументите, не знам. Те са живи и здрави, могат да отговорят. Славов дойде, прие и оттам нататъка сътворихме това, което имаме в момента. И ако не искам... Моля? ДПС, нали от началото не участваха? Как не са участвали? Как не са участвали? Не в Конституцията. ДПС и тогава, и сега никога не са участвали и са заявявали и са нямали министри или замминистри. В разговорите, за които става въпрос, защото правосъдният министър е водещ, когато се прави и правосъдната реформа, и Конституцията, и заедно започнаха да пишат законите след това, за да имаме 160 гласа. И затова дойде в последствие този разрив между тях, защото не можеха за регулаторите да събереме вече 160 гласа. Оттам тръгна разправията. Но сега ги призовавам, за да не ни се смеят хората, това, което подкрепихме трите партии, в тази некоалиция, да бъдем на висотата и отговорността на сътвореното, защото иначе ще се получи едно лошо отроче, а в случая може да бъде и една добра конституция. Но трябва да има отговорен парламент. Не можем да искаме от госпожа Нинова, от Тошко Йорданов или от Константинов да подкрепят такова служебно правителство. Защото, вижте, просто те трябва да имат памет, защото аз има. Когато се избираха регулаторите, давам пример с БНБанк. Митко Радев, знаете го, на времето дойде от Международния валутен фонд, от Съединените щати, се признат. И затова аз предложих такъв експерт и виждате, че няма никакви критики към тях. Тогава колегите от ДПС и ПП предложиха ярки партийни кандидатури. Чобанов, финансов министър от ДПС, и Гюров, водеща фигура от ПП. Разпределиха си другите регулатори и за ГЕРБ остана председател на Сметната палата. Вие помните, господин Петков, че преди 10 дена каза Гюров да стане премиер. Ако беше станал Гюров, какво ще да стане? Въпросът е, че президента избра Главчев. От всичките регулатори, само това се падна тогава на нас. Кой сега да предложиме председател. Кой сега обаче носи политическата отговорност за това служебно правителство? Моля? Кой носи политическата отговорност за това служебно правителство? Парламента. И аз за това се обръщам към колегите. И Христо Иванов, и Кирил Петков, и Делян Пеевски. Защото и на него най-му е лесно. Сега ви кажа, аз нямам министри, не се занимавам, ще бъда опозиция. Само че когато гласувахме Конституцията, си говорихме как 10 години ще бъдем един блок ППДБ, ГЕРБ и ДПС. И за това въобще никой не го притесняваше кой от коя партия.
А сгрешихте ли с Господин Борисов, вие Конституцията? не искахте преговорка с Радев Момент за само. смяна на земеделския министър. Росен Желязков и господин Главчев да бъдат избирани за служебен министър, защото са ярки политически фигури. Сега каква ви е позицията за Даниел Митов, който е заместник председател на ГЕРБ? Е ли той ярка политическа фигура? Разбира се, че е ярка И- политическа фигура, Тоест- каквато и Спецов, каквато и Гвоздейков, каквато и беше Мария Габриел. Той съгласен ли сте той да бъде министър на ГЕРБ ще външните участва работи? ли в служебното правителство чрез фигурата на Митов? Вижте, аз искам парламента да бъде на своята висота. И външната политика, евроатлантическата политика да бъде гарантирана. И точно заради такъв въпрос, второ римско, първо римско беше да направим ротация с наше правителство на ГЕРБ и ППДБ. И второ, вече за пети път го казвам, точно заради такива като вас, предложих, за да не се лашне държавата, двата темела, финансите да остане Асен Василев, външната политика да остане Мария Габриел. Те и това не приеха. И сега ме питате дали трябва на някой, който аз дори не познавам, в парламента да нося отговорност. Няма да я нося. И за това казах, колегата Главчев, както си избра Росен Карадимов. Госпожа Нинова, не си ли спомня, че той беше началник кабинет на нейния лидер? Или един Петко Николов. А също мога да питам, госпожа Плукчиева е съветник на колегата Главчев. Айде малко да се успокоиме. Разбирам, че са избори. От госпожа Плукчиева, като споменавате. Че вие като споменете някакво... Аз за това съвестта ми е чиста. И ако назначат Митов, ще кажа, ГЕРБ носиме отговорност и за външната политика. В момента мога да кажа, че носиме отговорност и ще защитиме всичко, което е свързано с подкрепата на Украйна, с модернизацията на българската армия за Министерството на отбрана. Това мога да кажа. Категорично сте, че не е ваше предложението за Даниел Митов. Бягания за земеделския министър казва, че е човек близък до Румен Радев. И затова ли сменяте Кирил Вътев и има ли договорка между Румен Радев и вас? Аз с господин Вътев имам много добри отношения. И въобще за тези смени нито искам да знам, нито знам. Това, което на госпожата зад мен обясних, е, че когато парламента е променял с умисъл от президентската институция контрола на служебното правителство да дойде в парламента, партиите, които са го направили, трябва да си понесат отговорността и сега да отговарят за него. Най-лесно и аз да кажа, аз си гледайте работата, кой иска да отговаря и след това да, какво? Да заварим още по-счупена държава. Това мога да ви кажа. Бяха промените в Благодаря. Конституцията, господин